Мина всичко нормално, така условията бяха добри, направихме добри мачове и се надяваме така да продължаваме. Мисля, че показахме добри игри. Да, какви са изискванията на треньора към вас на този етап? Ми, на този етап така имахме разбори, но така още не сме седнали да обсъдим точно мачовете, как сме играли и какво ще. Важното е, че побеждаваме и мисля, че игрите ги така направихме сериозни игри. Как се чувстваш ти в нападението на ЦСКА на върха на атаката? Ми, добре се чувствам, момчетата ме приеха добре. Така мисля, че вече съм част от колектива. Как гледаш на конкуренцията на този пост? Ми, хубаво е да има конкуренция, да може така да се развиваме и ние самите. Но, както казах и миналия път, всеки отговаря за себе си, да се влага в тренировките, в мачовете и треньора да прецени кой да играе.